Две седмици преди парламентарните избори предстои новия епизод на поредицата «Жените и политиката». Днес гост в студиото на Събуди се е Мукаддес Налбант, втора в листата за Кърджали от Движението за права и свободи. Здравейте! Здравейте! Госпожо Налбант, прави впечатление, че в последно време посещавате голяма част от вашите избирателни райони и се срещате с симпатизанти. Когато ви задават въпроса къде е господин Пеевски, какво им отговарят? Такъв въпрос не съм чула. Не се ли вълнуват избирателите? Все пак знаете, че точно той беше политика с най-голямо доверие от местните структури на ДПС. Това може би е последното нещо, което ги интересува нашите избиратели. Те имат други проблеми. Не се ли вълнуват хората все пак от това, че неговото име е един от така водещите фигури в Движението за права и свободи попадна в списъка на санкционираните по закона Магнитски? До каква степен това вълнува вашите избиратели? Аз бих казала по-скоро, че вълнува определен кръг политици, но не и нашите избиратели. Защо това не е ли сигнал, който те разчитат нееднозначно? Както казах, те имат други проблеми. И тази тема, сега политическата ни сила има определено решение, което го сподели пред българското общество. Хората приемат това решение, но не задават такъв въпрос. Те задават много други въпроси. За улици, за вода, за електричество. Неща, които години наред, особено последните 10-12 години, са очаквали от правителството като подпомагане на общините. Това ги вълнува. Но съмненията и тези обвинения в корупция не са ли всъщност причината тези нерешени проблеми да са нерешени толкова дълго време? Защото парите са отивали не там, където трябва. Сега аз не съм адвокат на господин Пеевски, нито пък съм прокурор. И действително, тук мисля, че няма какво повече да си каже. До доказване на противното приемаме позицията, че всеки е невин. Доказване на противното означава, вие очаквате българската прокуратура да свърши нещо по тази тема. Надявам се. Какво ви казват вашите избиратели, когато се срещате с тях? Кои са основните проблеми, по които биха искали вие да работите и по които не сте работили досега? Знаете ли, нашите избиратели изключително много зареждат. Ние, когато обикаляме селата и се срещаме с хората, не оставяме един човек, с когото да не сме се срещали. И в голямата си част те ни посрещат много лъчезарно, с много усмивки и в същото време те имат и смелостта да ни размахат и пръст. Защото общините носят отговорност за всички техни нерешени проблеми, но с един общински бюджет възможностите за решаване на тези проблеми са ограничени. И дълго време те останаха като сираци някои общини, повечето общини в страната. Понеже вие сте дълго време в парламента, как убеждавате тези хора, че сега техните проблеми ще бъдат решени, а не са били решени до сега? Нашата основна позиция е колкото повече гласове, толкова по-силно ще се чува нашият глас. Казваме го навсякъде. Защото една партия, една политическа сила, която няма подкрепа, никой няма да я чуе. За да се чува по-силно вашия глас, трябва ли ДПС да бъде във властта в следващия период? Не е задължително. Ние много пъти сме го казвали, бихме подкрепили програми, бихме подкрепили приоритети. Разбира се, когато си във властта, винаги по-лесно се решават въпросите. Но за да бъдат решени тези въпроси е необходим диалог, взаимно разбиране на проблемите, защото проблемите са на България, не са на отделни граждани. Допускам, че сте се запознали с програмите и приоритетите на голяма част от партиите, които биха, поне според сегашна социология, имали шанс да влязат в следващия парламент. Кои от тях виждате сходства? Кои от тях бихте подкрепили поне в сегашния им вид? Да, това е един хубав въпрос, защото обикновено по време на кампания винаги се търсят различията. Да, ние също ги търсим, но по-скоро приоритет за нас е търсенето на общото. Но въпреки
желанието ни за диалог и търсенето на пресечени точки, все пак нещата трябва да се казват едно към едно. И в това отношение не спестяваме, разбира се, определена доза критика, но това, което е общо, мисля, между всички политически сили, първо това е отношението към образованието. Не за това, че съм пристрастна и дълго време съм работила за българското образование, но във всички политически сили виждам желание да се работи за по-добро качество на образование. Разбира се, различни пътища се търсят, но имаме една обща цел. Това означава ли, че бихте подкрепили всички политически сили, ако решат да съставят кабинет? Или има все пак някои, зад които не бихте застанали? Както казах, тук въпросът нито е персонален, нито касае точно определена политическа сила. За нас е важно България действително да тръгне ускорено, да се развива икономически и бихме подкрепили такива програми, приоритети, които биха постигнали тази цел. И демографския въпрос, и дигитализация, и зеления пакт. Има 6-7 основни приоритета, които всеки може да отвори сайта на Движението за права и свободи и да ги види. За постигането на тези цели бихме подкрепили програми. Една от основните интриги, която описват социолозите в момента, е дали трите така наречени партии на протеста ще успеят да съставят кабинет и ако ни им стигнат 121 гласа, дали другите партии биха им оказали подкрепа? Вие на тези три партии, ако решат да се обединят, бихте ли им оказали подкрепа? Принципно да. Принципно да. Разбира се, ни трябва да видим и техните програми. На бял лист или изречени, ние трябва да ги чуем. Още два въпроса преди да преминем към въпросите, които знаете, задаваме на всички дами в тази рубрика. Вие казахте преди време отново тук в студиото на Нова Нюс. Аз съм човек-философ и внимавам с семантиката на думите. Как тогава ще коментирате думите Турция, нашата родина или прародина, изречени от лидера на ДПС Мустафа Карадайъ при посещението в Турция? Аз ще повторя думите си. Защото когато говорим за родина, тук няма апелация. Мисля, че няма български гражданин, който да не обича България, който да не обича родината си. Но има една думичка, която трудно се превежда на български. Някои я превеждат като прародина, но смисъла горе-долу е такъв. Факт е, че в историята преди няколко стотин години, разбира се, от различни райони, тук са се преселили хора от турски етнос. И това е посланието. Ние носим една обща култура, говорим един и същи език. И искам тук да отворя една скоба. Накратко. Тъй като стана въпрос за семантика, за значение на думи и така нататък. Става въпрос за една много красива и хубава идентичност на турците, които са родени поколения наред, техните деди са живяли в България. Да, ние сме 100% български граждани и не по-малко от всеки друг обичаме родината си. Ние имаме и друга идентичност, но ние сме и европейски граждани. И знаете ли, тези три неща, те даже не се допълват, те създават един красив синтез, който само хора, които носят тези различни култури, могат да усетят. И това ни прави по-богати. Благодаря ви. И съвсем накратко, ако може да отговорите, дали отпадането на тавана на броя на секциите в чужбина, говоря конкретно в случая за Турция, смятате, че ще промени кардинално резултата на ДПС на тези избори на 11 юли? Накратко, ако обичате. Не мога да кажа дали кардинално, но се надявам да повиши резултат. И сега към въпросите, които знаете, задаваме на всички дами, които сядат в това студио. Трябва ли да има задължителна женска квота в парламента и каква да е тя? В политиката квотите са малко рисковано нещо. Разбира се, един критерий за развита демокрация е участието на жените в политиката. В последното правителство на Бойко Борисов участваха много жени министри, но не смятам, че дадоха най-доброто за България. Но бих подкрепила
всяко участие на много жени в политиката, без, разбира се, квоти. Какво в живота ви е по-важно от политиката? Семейството. И каква част от деня ви е посветена на политиката? Голяма част. Голяма част. Да, тук виждам. Аз съм една горда майка, една щастлива баба с внучета, близначета. Това е моят свят. Различен. И за първи път така публично разкривам част от личния си живот, самата аз. Но за политика отдавам много време, сили, енергия. Разбира се, с приоритет семейство. Ако имахте неограничена власт и средства, на кого и какво щяхте да дадете? О, това малко са в графа мечти. Неограничената власт. Имаме право на тях, поне за някого. Да. Труден въпрос. Неограничената власт, ако трябва да се прилага, тя би била в някаква конфронтация с това, което би желал да направиш за останалите. Защото неограничена власт, това е към себе си обръщане. Но ако наистина имам възможност, бих дала много за образованието на децата. Кой е най-добрият съвет, който сте получавали от лидера на Движението за права и свободи, Мустафа Карадая? Понеже един-два съвета съм получавала, понеже съветът е бил на четири очи, ще остане между вас. Да остане между нас, да. Добре, кой е вашия кумир и кой е вашия кошмар в политиката? Кумири нямам. Имам хора, които много харесвам, които много уважавам, които уважавам повече, които уважавам най-много от нашите съвременици. Има и от историята хора, които са ме впечатлявали много. Едно-две имена да ни кажете набързо. Без да звучи като клише, наистина. Едно от имената, които страшно много уважавам, това е почетният ни председател. Продължете изречението. Ако стана депутат, обещавам да. Ако стана депутат, също е малко рискован отговор, но все пак да не забравям откъде съм тръгнала и да не забравям кой ме е избрал. Благодаря ви, Мукаддес Налбант, студиото на Свободи се. Аз благодаря. Сега в предаването...